Няма да повярвате, този мъж събирал пари с години и най-накрая си купил собствено жилище. Проблемът е, че е по-малко от 2 квадратни метра. Толкова е тясно, че дори ковчег не би се побрал. Формата му наподобява повече кладенец, отколкото дом. С почти никакво място за лягане, той бил принуден да спи прав. В един момент не издържал и решил да преобрази всичко. Първо, свалил пода на банята с 5 см и изцяло го облицовал с плочки заедно с стените. Отгоре добавил компактна кухненска секция смивка и индукционен котлон, а отдолу подредил електроуреди и съдове, защитени с шкафови вратички от хлебарки и мишки. Над тях монтирал рафт за подправки, за да може заедно с приятелката си да готвят. Под плота се побрала малка пералня, изключително удобна. Зад стената вградил воден резервоар, а отвън поставил окачина тоалетна и душ. Бутилки и шампуани подредил на перваза, а за удобство добавил сгъваемо столче, за да може да се къпе седнал. Има и малка масичка, достатъчна за 2 души да вечерят заедно, която след това се сгъва и прибира. Над нея изградил метална рамка за легло, здраво закрепена за стената и облечена в дърво за по-голяма устойчивост. Удължил стената, за да добави малък гардероб с 2 издъркващи се кошници за вещи и стъклена врата. Поставил матрак и вече дори приятелката му може да остава да нощува. Измислил и ниша за съхранение, която играе ролята на нощно шкафче. Добавил прожектор и, разбира се, контакти и ключове наблизо. До прозореца поставил сгъваемо бюро за работа, което при ненужда прилепва плътно до стената. Монтирал мека тапицерия на стената за по-удобен сън и екран за прожекции за филмови вечери. Под възглавницата на леглото направил скрит проход към долното помещение, наричано ковчежна стая, което благодарение на интелигентния дизайн се превърнало в напълно функционално, пълно с живот и цвят пространство. В крайна сметка трансформацията е наистина блестяща.